Здравейте, приятели! В това видео основно ще стане въпрос за оцеляване, за по-прости манджи, по-прости концепции, и да тежки времена. Някои твърдят, че ще ни вкарат там в концентрационни лагери, ще ни хранят с различни дажби, ще ни определят кое е полезно, кое е вредно, бръмбари, не бръмбари и така нататък. Затова ще се наложи на тях, тези, които организират всички тези кофти неща, да ограничат храните, които идват до нас. Затова е добре да се научим, и аз това се опитвам да направя, да ви науча да правите по-прости гозби, по-прости манджи. На първо място има ти хляб. Това е ферментирал хляб. Вече е доста сухичък, но и сух. Той може да изкара много време, тъй като в него няма мая, няма дрожди, няма плесени. Това е бактериална закваска, има и малко нато в него. Така, бяло брашно, овесени ядки и оризово брашно. Това е малко сол, малко мед. Ако няма мед, захар най-обикновен и се получава един чудесен, перфектен хляб. Може да се го нарежете, той ще изсъхне, ще стане на сухач, ще след това в една такава гозба може да се го надрубите. Каква е тази гозба? Така, нека тук малко по-близо да отида до нея. Има и лиран съд, защото не се окислява, по-дълго време може да седне една такава манджа. Така, тук има праслук, има картоф, в случая сладък картоф съм сложил, сладкият картоф може да го замените с обикновен, тъй като са малко или много деликатес бататите, от другия вариант сами да си ги отглеждате. Морков, чесън има, който се тук разтопил, защото използвах налягане за 5 минути, ниско налягане. Другото са подправчици. Има тук джоджен, черен пепер, малко кимион, индийско орехче, дафинов лист и такива вкусни неща. Манджата се получава много вкусна. Ето, между другото, чесъна как се е разтопил. И тук се точат и не леки такива нишки, които идват от праса. Много праса съм сложил тук, получава се невероятна празена, сярна, лечебна гозба. И комбинацията с хляба, нещата се получават много, много, много приятни, много вкусни, много питателни. И няма ти почти нужда от никакви други, така някои твърди, че трябва протеини, други меса. Месото не е окей, първо, че е генно модифицирано, друго, че не е етично, не е нормално, не е морално. Не е човешко да се консумира плът от наши първи приятели, братовчети и така нататък, които, нали, са отглеждани с любов и след това прас, някак си това носи изключително лоша карма. Затова не е желателно месото. Ако искате протеин, тук може да добавите нахут, боб, грах, соя, дори соята има страшно, страшно много протеин. Но един нахут много добре ще ви се отрази протеиново, така, плътене, дълго така плато на ситост или така по-научно, по-скоро инсулиново плато, няма да ви скочи кръвната захар високо и след това бързо да падне и да огладнеете. Това се получава, така се получават и нервни кризи, защото, нали, кръвната захар нагоре, после надолу. Когато имате бобови структури, когато имате бавни въглехидрати, една салатка да се приготвите тук, нещата се получават много добре. Едно зеле много добре ще дойде и като прясна салата, дори може да го поставите и като сурово зеле тук да се получи, пък ако имате кисело зеле още по-добре, там неговите фибри са разградени от живите микроорганизми, но най-добре киселото зеле да се консумира като кисело. И спомнете си, моите уроци, какво е всъщност ферментацията, не да го слагате там в различни доктор Йоткер маринати, след това да го стерилизирате. Не, трябва да бъде живо, трябва да шупти, трябва да киселее, трябва като бръкнете и да усетите как мърда под ръцете. Това е. Чао!